Спирането на основните заводи за преработка на слънчоглед в Украина, които се намират най-вече около пристанищата на Черно море, принуди местните фермери да продават продукцията си на износителите. Това доведе до спад на цените, както на вътрешния пазар в страната, така и в международен план, тъй като малкото, още действащи украински компании за слънчогледово олио трудно продават маслото и кюспето. На фона на поевтиняването на растителни масла в световен мащаб, в момента те предлагат около 350 долара за тон при износ. Например, за България един тон слънчоглед се продава за около 560 долара. До сега, през настоящия сезон, който приключва на 31 август, Украина е изнесла милион и 600 хиляди тона слънчоглед, включително рекордните 540 хиляди тона през юни, а това е с 60% повече в сравнение с май и три пъти над целият износ за миналия селскостопански сезон. Наскоро на конференция, посветена на проблемите в износа на селскостопанска продукция с железопътния транспорт от Украина, експерти посочиха, че масовият износ на слънчоглед от страната е свалил цените на половина. Преди войната Украина експортираше готово олио, но не и суровината. В същото време в преработващите предприятия и пристанищата в Украина остават блокирани 500 000 тона слънчогледово масло, които към днешна дата не могат да бъдат изнесени. До 24 февруари основни клиенти за украинското олио бяха Индия и Китай, като Народната република купуваше и около 50 на 100 от украинското кюспе. По прогноза на Украинския институт за селскостопанска економика, тази годишната реколта от Слънчоглед в страната ще намалее до около 8,5 милиона тона при произведени 16,5 милиона тона през 2021 година и средно 15 милиона тона за предходните две години.